Здравейте хора, аз съм Али, това е господин Мемет и днеска направихме фитнес влог. Това беше преди една седмица, мисля, че чакаме да се запишем, но имахме малко проблеми и сега ударихме, нали, карта взехме, в момента взехме картата за фитнес и сме приключили Макфит и приключили сме с фитнеса. Ще ви го качим в канала този клип в... Колко часа е? 9:09. 9:09 в 10:30 максимално ще си получите видеоклип, където бяхме казали за тези абонати, които са 15 абоната. Мерси, че се абонирахте. Благодарни сме от сърце. Какво ще кажеш? Супер. И ще се видим, когато се видим. И да ударите лайка най-вече. Наистина ще ви се благодарим доста. Ако достигнем буквално до 100 абоната, ще има също раздаване на тениски на UFC. Машала. На UFC. Ще говоря с тях и ще получите giveaway.